Добро утро! Чуваме ли се? Добро утро, чуваме се. Добро утро, да. Добре, посъбрахме се вече и можем да започнем днешната лекция. Така, днешната лекция ще бъде за определяне на условните вероятности за благоприятен или неблагоприятен изход. На предишното упражнение си спомняте, че там правихме едни диаграми, едни дървета, където имаше едни разклонения и където задавахме някакви вероятности. Така, споделих ли си екрана? Май да. Добре. Така, това ни е дисциплината, безопасност на полетите. Отиваме на връзки. И днешната лекция фигурира под номер 6. Аз в един момент ще ги подредя в хронологичен ред. Така че няма да остане така разбъркано. Тоест днеска няма да разглеждаме интегралната вероятност или риска за происшествие, нито па вероятността за изходното събитие или да възникне някакъв неблагоприятен фактор. Ще разглеждаме условните вероятности, с които може да възникне някой отказ или някаква човешка грешка или нарушаване на някоя бариера, която ни защитава от происшествие. Разбира се, част от техниките могат да се ползват и за оценка на пълната вероятност. Освен лекцията, днешният материал го има и в старият учебник по безопасност на полетите. Не знам дали сте попадали на него. Може би страници от него са ви дадени в книжарката, като снима новия учебник, снима и част от стария учебник, ако сте си вземали. А ако не, тази част, която е за днешната лекция, ще ви бъде включена в документи, който иска да чете повече подробности. Само че да снимам. Така, използват се най-различни методи за определяне на условните вероятности. Един от методите, с който досега сме се сблъскали до някъде, е статистическата оценка по експлоатационни данни. Тоест, това е
на база определен брой събития, нали, пресмятат се, т.е. броят се събития и се делят на броя случаи, в които имаме положителен, т.е. благоприятен изход или неблагоприятен изход и по този начин. Като него ще го разширим днес малко по-подробно. Виждате тук други методи. Примерно аналитичен метод. При него се създава математически модел или математическо описание на изследваната система. Примерно системата човек, т.е. пилот, система за управление летателен апарат. Нали, отделните звена се моделират, навръзват се и се изчисляват някакви зависимости, с които се моделират вероятността за отказ или грешка или нещо подобно. На този метод ще имаме отделна лекция. Друга група методи са така наречените статистически изпитания. Т.е. правят се целенасочени експерименти. Като тези експерименти могат да бъдат натурни изследвания или това е целенасочен летателен експеримент. Могат да бъдат полунатурни изпитвания, когато експеримента се провежда на тренажор или някакъв специализиран стенд. И третия вариант за статистически изпитания е статистическото или математическото моделиране. Тоест, при тези изпитания се използва някакъв модел, при който на входа се залагат различни смущения, различни реакции и се гледа какъв ще бъде изходът. Тоест, това е пак един вид математически модел, който се решава обаче не аналитично, а чрез симулации. Така, освен чрез различни видове изпитания и аналитично, много разпространен метод за оценка на условните вероятности е експертната оценка, където се използват различни техники, различни въпросници за получаване на оценки на база на опита на експерти и на техните мнения. И разбира се, за определяне на условни вероятности, които са комбинации от различни от условните вероятности на различни събития, се ползват логически модели или марковски вериги, където видяхте как на предходната упражнение и лекция, как могат да се комбинират различни условни вероятности, за да се получи пълна условна вероятност при някакво изходно събитие да имаме неблагоприятен или благоприятен изход. Т.е. да има произшествие или да няма произшествие. Различните методи си имат предимства и недостатъци. Затова са толкова много. Най-реалистични са резултатите от летателните експерименти или от физическото моделиране. Основният проблем с провеждането на целенасочен летателен експеримент е, че е много скъпо. Много трудно е да направим 100 или дори 10 специални полета, за да измерим за да оценим някаква вероятност. Но
това не е най-големия проблем при летателните експерименти. По-големия проблем е, че не могат да се определят вероятности или да се оценяват последствията от критично, от опасни или катастрофални откази. Т.е. от опасни откази. Катастрофалните са ясни. Тъй като има опасност от катастрофа, докато се тества да се види какво ще стане, и това е неприемливо. Този проблем до някъде се избягва при полунатурните изпитания, когато експериментите се провеждат на тренажор или на симулатор. Има симулатори с различна степен на реалистичност, от такива, които възпроизвеждат съвсем реалистично полета, претоварванията, средата, в която лети самолета, до други, при които не се пресъздава претоварванията и ускоренията и другите физически усещания, възприемани от пилота, а просто се възпроизвеждат показанията на уредите, да кажем, както на компютърни игри. И предимството на полунатурните изпитания е, че могат да се тестват произволни ситуации и да се натрупват данни, които да се обработват. Недостатъците са първо, че никой симулатор не е перфектен, т.е. моделите, които са заложени в симулаторите, да кажем, се отличават от реакцията на реалния самолет. Но в последните години това до голяма степен е преодоляно, така че може да се приеме, че скъпите симулатори могат да възпроизведат всякакви полетни случаи. Нали, като не е съвсем така, но да кажем става. Друг проблем обаче при експериментите на симулатор е, че не се създава истинското психическо натоварване на пилота. Тъй като той знае, че това е един вид на игра, няма как да загине и съответно психическото натоварване не е същото. И при така, нали, толкова за полунатурните изпитания, най-лесните изпитания, където най-лесно може да се натрупа огромен брой статистика, това е статистическото моделиране, където се създава математически модел на системата пилот, система за управление летателен апарат или която система изследване и се тестват различни, нали, какви са резултатите при различни смущения и при различни отклонения на характеристиките на летателния апарат, на пилота и на външната среда. Нали, като естествено този подход е най-далеч от реалността, но въпреки това за определени частни задачи може да е успешен. Аналогичен подход е статистическата оценка по експлоатационни данни, като разликата е, че не се ползват резултатите от целенасочен летателен експеримент, а просто се ползват данните, с които се разполага. Тоест, обработват се записи за
съществуващи инциденти и происшествия, брои се колко происшествия, по какви причини и пак се организира по някакъв начин информацията. И при тези статистически подходи, дали са целенасочени изпитания или на база на експлоатационни данни, се провежда някаква обработка на информацията. Това ще бъде обекти на днешната лекция. Другата тема на днешната лекция ще бъде експертната оценка, където ще се обработват становищата на група експерти, което също предполага някаква обработка на данни. Само че данните са събрани чрез анкети, а не чрез реални наблюдавани събития. Но отговорите на експертите обикновено се базират на техния дългогодишен опит и събития, които са наблюдавани. Така, защо говорим за вероятност? Тъй като изходът е случайен, изходът е случайна величина. Ето тук в учебника може да видите. Към различните фактори, които ни влияят, са какъв точно е отказът, на кой етап от полета възниква проблема или особената ситуацията, какво е положението на органите на управление в момента на възникване на проблема, опитът на летеца, какви са външните условия, прости, сложни, денен, нощен, конкретните летателно-технически характеристики, т.е. конкретния летателен апарат, какви са параметрите на полета в момента, в който възниква проблема, скорост, височина. Виждате множество такива случайни фактори, които ще определят и случайния характер на изхода. И затова смятаме вероятности. И тук са методите, които изброихме. Както и по-надолу ви е дадено коментар към всеки метод, предимства, недостатъци и нещата, които говорих. Така, връщаме се на лекцията. Така, оценката на вероятността, т.е. статистическото моделиране или обработката на статистически данни може да стане по два начина. Единият е чрез определяне на статистическата честота на съответния изход или на проява на някакво събитие. В случая събитието ни е излизане извън допустимите стойности на определящите параметри. Тази картинка някъде е гледал. И статистическата честота се определя по тази формула за условната вероятност. Тази формула ви е позната. В числителя ви е броят събития или броят, да кажем, откази, броя неблагоприятни изходи, а в знаменателят не ви е броят полети, което беше в общия случай, а ви е броят въздействие на неблагоприятния фактор.
И ако става дума, както преди разглеждахме в общия случай, тогава това ви е броя полети. Ако става дума за конкретно някакви откази или някакви въздействия на околната среда, нали, разглеждат се само събитията, които са свързани с този неблагоприятен фактор, преброяват се и с тях се нормализират броя на събитията с неблагоприятен изход. И така се получава условната вероятност като статистическа честота. Друго нещо обаче, което трябва да се изчисли, освен на условната вероятност, е така наречения доверителен интервал. То също е необходимо да се изчисли, когато смятаме някакви вероятности. Тъй като в нашите оценки има голяма доза на неопределеност. Примерно, виждате, в българската авиация 100 000 летателни часа не е имало нито една катастрофа с пътнически полети, което ще доведе до оценка на вероятността 0. А да кажем, в американската авиация има 100 милиона полета и има 5 катастрофи. Нали, как ще ги сравним? Ако сравняваме само точковите оценки, получени по тази формула, като просто отношение, нали, в другия случай ще получиме, да кажем, 1 по 10 на минус 7. Нали. Но ако сметнем някакъв интервал на неопределеност, някаква долна и горна граница, да кажем P1 долна, P2 горна, ще видим, че в единия случай на определеността е много по-висока, дори може да е толкова висока, че да не можем да ползваме оценката, докато в другия случай, където имаме голям брой събития, голям брой полети, на определеността е по-ниска, по-малка. Да кажем, може да имате две оценки. Едната ви е за САЩ, другата ви е за България. В случая, да кажем, това ви е за общата авиация. Тук ви е вероятността за авиационно происшествие. Нали, точковата оценка вие виждате разликата. Ако сложим доверителен интервал, примерно долна и горна граница на тази вероятност, може да се окаже, че в единия случай ви е сравнително тесен този интервал, докато в другия случай ви е, да кажем, нещо подобно. Значи между тази стойност и тази стойност. И в случая не можем да кажем къде е по-опасно, тъй като при малкия брой полети нямаме достатъчно точност на оценката. Или самата оценка не има голяма неопределеност. И затова се смятат тези доверителни интервали. Ако е прекалено широк този доверителни интервал, ние просто тази оценка трябва да я зачеркнем. И да кажем, нямаме данни, не можем да сравняваме. Или да се търсят алтернативни подходи. Ако става дума за условни вероятности, ако нямаме достатъчно статистика, трябва да се правят модели, симулации или други варианти. Или ако правим симулации, примерно на тренажор, трябва да направим достатъчен брой симулации на
на отказното състояние, за да натрупаме достатъчно статистика, така че този интервал да е достатъчно тесен и да можем да ползваме резултатите за нещо. Нали? Не да проведеме 3 опита и да кажем, няма проблем, всичко е наред. Така, и това е идеята. Как точно се смята този доверителен интервал? По-подробно е разгледано в материалите към упражнение 2, които ще разгледаме на тази лекция. А по-нататък ще ги прехвърля и в лекцията, за да си на куп, където има място. Така, освен по статистическата честота и различни модели за определяне на доверителния интервал, имаме и втори подход. Това е чрез моделиране на разпределението на определящия параметър. Това е малко по-объркващо. Да кажем, имате един параметър. Да кажем ъглова скорост. И ако знаем каква е вероятността той да има стойност по-малка от определена стойност, ние можем да видим при допустимата стойност на определящия параметър, примерно при допустимата стойност на ъгловата скорост на странично движение, каква е вероятността, нали, по този закон, каква е вероятността да имаме стойност по-малка от него. Примерно 0,99. Или съответно вероятността да имаме по-голяма стойност, която ни е, да кажем, 0,01. Тоест, имайки този закон, тази функция на разпределение на определящия параметър, ние можем да определяме условни, такива вероятности, в случая са условни или безусловни, зависи какво моделира определящия параметър, но можем да определяме тези вероятности аналитично. И какъв е този закон? Да кажем, има различни закони, които се ползват за моделиране на случайни величини. И в безопасността се ползват закони за разпределение на екстремните стойности на определящия параметър или други закони. Тук виждате пример с двойно експоненциално разпределение. Имате две експоненти, което ви е разпределение с два параметъра, алфа и Q. И ако имаме тези два параметъра, ние можем да си построим тази крива и да определяме каквито вероятности ни интересуват. Т.е. при различни допустими стойности на определящия параметър можем да определиме вероятността да не ги превишим. И съответно, за да можем да направим това, трябва тези два параметъра, които ни характеризират разпределението, да бъдат изчислени. Те, да кажем, пак се изчисляват по статистически данни. Но по-лесно е да се изчислят два параметъра, отколкото цяло непараметрично разпределение, каквато е задачата в предишния подход, но тук недостатъка е, че залагаме някакъв модел. Дали ще е двойно експоненциално, дали ще бъде Weibull, който също се ползва за такива задачи, на такива гранични разпределения
гранични, защото ни интересуват такива екстремни стойности. Не нормалната стойност на определящия параметър, а такива крайните, граничните стойности. И въвеждането на нови модели естествено въвежда нови степени на субективност на оценката. Ако имаме съображения или наблюдения, да кажем, че този параметър можем да го моделираме с такова разпределение, тогава по-добре е да ползваме такива параметрични модели, се наричат още. А ако нямаме подобна информация, по-добре да си се ползват непараметричните модели или статистическите честоти. Тук предполагам, вече съм ви объркал достатъчно, за да спра. Разчита се на малко повече познания по теория на вероятностите, които ви към момента вероятно нямате, но важното е да се запомни, че има параметрични модели за статистическо моделиране, примерно в случая се ползва двойно експоненциално, които се характеризират само с два параметъра или само с няколко параметъра, 1-2 в случая 2, или непараметрични модели, където разчитаме на статистика. Без да се залага някакъв модел, просто броим събития. И като минем на упражнение 2, което ще бъде следващото упражнение, което ние ще правим. И където, каквото не ви стане ясно, сега ще ви стане ясно, тъй като сами ще ви сметнете. Виждате различни начини за смятане на доверителния интервал. Така, първо ще започнем от най-простият начин. Чакайте да го намеря. Нали, така наречената опростена формула, също наречен интервал на Лаут, или както се чете това име, при което се допуска нормално разпределение. Тоест, броят откази във формулата n върху n, т.е. броят неблагоприятни изходи, да кажем авиационни происшествия, приемаме, че има нормално разпределение, т.е. тази точкова оценка, която сме получили тук, ни е някаква средна стойност. Т.е. тук с индексите го обърках, да кажем PAP или вероятността за авиационно происшествие, да кажем, пак минах на безусловни вероятности, отбелязваме с QAP, тъй като така съм го отбелязвал. QAP. И виждате, че точковата оценка QAP означена със звезда ви е по средата на интервала. И ширината на интервала се определя, като се приеме, че имаме нормално разпределение около средната стойност. При нормално разпределение може да се ползва тази формула. Т.е. около средната стойност имаме определен брой средноквадратични отклонения. Сигма ни е средноквадратично отклонение. И броя средноквадратични отклонения, означен с T, ви се определя от това колко искате да сте сигурни да не направите грешка. Или така наречените
доверителна вероятност. Тоест, колкото по-сигурни искате да сте, че действителната вероятност е в интервала, който сте изчислили, толкова повече разширявате този интервал. Обикновено се ползва доверителна вероятност 95%. Тоест ето това 95%. И от табличка, или може и аналитично, се вижда, че трябва да вземете 1,96 средноквадратични отклонения спрямо точковата оценка. А самата стойност на средноквадратичното отклонение се изчислява по тази формула на база на вероятността да имате положителен изход и вероятността да имате отрицателен изход. Като връзката им е, да кажем, вероятността за негативен изход, ако ви е Q, вероятността за положителен изход ще ви е 1 минус Q. И средноквадратичното отклонение на тази вероятност ви е корен квадратен от едното по другото върху броя изпитания. Или върху това ви е количеството на данните, които имате. Броя записи или броя събития. Един недостатък на този подход е, че може да получите отрицателни вероятности. Примерно, ако вероятността ви за происшествие е, да кажем, 1 по 10 на минус 6 и вие получите средноквадратична стойност 2 по 10 на минус 6, съвсем хипотетично смятам, най-вероятно не е стойността, която ще се получи по формулата. Със сигурност не. И тогава, като сумирате и извадите, може да получите, да кажем, че вероятността за происшествие ви е от минус 1 по 10 на минус 6 до 3 по 10 на минус 6, кажем. Което показва, че методът не е точен при тези случаи. Тук говоря за вероятности, но ако говорим за брой събития, може да кажем, че може да имаме между минус 4 аварии и 10 аварии. Което е безсмислено. Няма как да имаме минус 4 аварии. Това е също като да имаме отрицателна вероятност. И тук ни е вероятност за авиационно происшествие, или може да бъде и брой авиационни происшествия. Някакъв интервал. А тук ни е плътност на съответното събитие. И знае се, че при малък брой събития този подход да се приема нормално разпределение и да се ползват тези формули не дава добри резултати. Ето, при 0 събития ще получите, какво ще получите? Че сигма ви е 0 и че интервалът ви е 0. Тоест, пак получавате нещо безсмислено. Но предимството му е първо, че е много прост. Виждате колко лесно се смята. И при голям брой събития, да кажем повече от 20 неблагоприятни изхода, да кажем на 200
на 200 случая, тогава ще имате прилични резултати. Когато не е валиден този подход, се ползва по-сложен подход. Примерно, вместо нормално разпределение се ползва разпределението кси квадрат. И при разпределението кси квадрат се ползват малко по-сложни формулки, които вие тук виждате. Или даже това е простата версия на сложните формули. Ето ги тук формулите. Да. Но преди да разгледаме тази формула, ще разгледаме един частен случай, когато имате 0 събития. Тоест, имало е 60 000 полета или 60 000 симулации на тренажор. Т.е. на тренажор няма как да са 60 000, ама 60 000 стартирания на някакъв модел при различни условия. И броят, това да кажем ви е n голямо броя изпитания и броя авиационни събития ви е 0. Тук точковата оценка за вероятността за авиационното събитие ви е 0 върху нещо си, ви е 0. Т.е. долната граница, да кажем, ако с долната граница на интервала означим с P1, тя ви е 0. Но горната граница на интервала може да я сметнете по тази формула, където бета ви е нивото на значимост. Да кажем 0,95, т.е. доверителната вероятност. Грешка. Доверителната вероятност или вероятността, с която искате да сте познали правилно интервала. Вероятността, с която искате да не допуснете грешка. И като се приеме тук 0,95, като се замести брой изпитания в показателя и може да сметнете тази горна граница, където ще получите някакво малко число. Тоест знаете, че при 0 събитие, при ери колко са изпитания, вероятността ви е някъде между 0 и това число. И да кажем, тази година тук не е имало никакви събития и вие си давате интервала на вероятността. Тази година е имало голям брой събития, затова може да ползвате за интервала техниката, която приема нормално разпределение, нази в предишната формула. Докато тези 2 години тук имате малък брой събития и трябва да ползвате някои от по-сложните формули, примерно приемайки разпределение кси квадрат. И при такива по-сложни техники, това, което правите, е да следвате някаква методика, буквално без да се опитвате да я разберете. Примерно дадена ви е тази сложна формула. Това ви е долната граница, това ви е горната граница. И гледате какво ви трябва. Бета вече го уточнихме по доверителна вероятност, за която вземате примерно 0,95. N го уточнихме какво е, броя експерименти. Остава да намерим какво е F1 и F2 и да видим това кси квадрат, откъде ще го вземем. Следвайки методиката, в случая това, което е написано в стария учебник Основи на безопасността на полетите, откъдето съм го взел,
Нали, където са тези формулки. Ето тук четем какво пише и смятаме, т.е. това на упражнението ще го видите. Примерно F1 е толкова. 2 пъти броя авиационни събития, които са настъпили. F2 ви е 2 пъти броя плюс 1. След това тези стойности ги намирате от таблица. Т.е. резултата за кси квадрат, този кси квадрат и този кси квадрат ги търсите от таблица. Където F, това F ви е степените на свобода, търси се в тази колонка, а P ви е всъщност това, което ви е в долния индекс на разпределението кси квадрат, т.е. 1 плюс бета върху 2 или 1 минус бета върху 2. И то се залага в тази колонка тук. И където се пресича едното с другото, се взема съответната стойност на разпределението. Т.е. това, което получиме от тази таблица, ще ни е това число. Нали, като може да се ползва и Excel, където разпределението кси квадрат го има като вградена функция, на което като му се дадат параметри, се смята. И вече като се раздели на броя полети, се получава търсената вероятност. Това да кажем, ако го запишем като брой събития, брой авиационни происшествия, които може да очакваме, това ни е една втора, това е разпределение кси квадрат при определени параметри. Да кажем, тук ни е някакво P. Не, направо го записвам. Броя авиационни происшествия. Сега ще направим почивка. Броя ни е по-малко от една втора кси квадрат 2 и по-голямо от една втора кси квадрат 1. Нали, т.е. това ни е някаква долна граница на броя происшествия, това ни е горната граница на броя происшествия. И вече, ако искаме да стане вероятност, делиме на броя, на общия брой експерименти или на общия брой полети. Нали, следвайки просто една методика, малко по-завъртяна. Нали? Тоест правим същото, което тук е сравнително лесно, само че тук резултатите са малко по-добри. И има и други методи да се смята същото за различни случаи. Другите методи ще прокоментираме на упражненията тук. Имате един помощен файл, където автоматично може да се смятат тези неща. Ние на упражнението ще ги сметнем на ръка, ползвайки таблички, а вие за протоколите ще си изберете как да ги смятате. Така, връщаме се. И това беше илюстрация на използване на статистически оценки за определяне на вероятностите, условни или безусловни.
Параметричния метод няма да го разглеждаме по-подробно на този етап. Правим 10 минути почивка и минаваме на експертния подход за оценка на вероятностите и на други характеристики, които ни интересуват. За сега правим 10 минути почивка и продължаваме. Някой, ако не е разбрал. Имате ли... Айде, въпросите след почивката.
Така, чуваме ли се? Да продължим с лекцията. Да. Чувам се, да. Добре. Сега ще си поговорим малко за експертната оценка. Така, организацията на получаването на експертната оценка може да е различна. Тук виждате 3 основни стратегии. В първия случай имате свободен обмен на информация между експертите. Това е схема тип кръгла маса. Тук виждате долу в бележките, има малко по-подробно описано. Да. При тип взаимодействие тип кръгла маса. Извинете, тя не се вижда екран. Не знам да съм ли го споделил? Добре. Да, добре, сега. Мерси, забравил съм да цъкна. Още цъкна. Сега вижда ли се? Или пак не се вижда? Момент. Да, не съм го натиснал. Така. Сега вижда ли се? Вече май се вижда. Да. Добре, благодаря. Така, имате различно взаимодействие между експертите. В единия случай свободно могат да обменят информация помежду си. Тук виждате подбележки, долу под слайдовете има понякога бележки. Ето тук в този участък. Тук е тип кръгла маса. Имат да решат някакъв проблем, събират се, дискутират и излизат с някакво крайно становище. Този подход за получаване на експертна оценка налага определени изисквания към експертите, да могат да работят съвместно, да могат да се изслушват, да могат да не се повлияват от чуждо мнение, да могат свободно да изказват своето мнение, да са готови да променят мнението си, когато някой им даде добри аргументи и такива характеристики, които не винаги е лесно да се развият в хората. Затова има и други методи за експертна оценка. Втория вариант е, когато обменът на информация между експертите е регламентиран. В този случай имате точно определена процедура, кой кога може да говори, колко време между излагане на становищата не трябва да се коментират и подобни, разработени от психолози. Този метод често го наричат мозъчна атака. И така. Предполага се, че могат да се получат по-точни оценки. И третия вариант е когато експертите са изолирани един от друг и работят независимо. Предимството на този подход е, че не си влияят един на друг. Недостатъкът е, че аргументите на
ако някой експерт има много силни аргументи, за които другите не са се сетили, те няма да могат да ги вземат под внимание и да коригират оценките си. И при много експерти, т.е. които са изолирани един от друг, трябва по някакъв начин да се обобщат становищата на различните експерти. Тъй като в първите два случая групата експерти излиза накрая с едно общо становище, докато в третия случай ние имаме колкото експерти, толкова становища. И в случая се прилага статистическа обработка на информацията. Първо, за да се излезе с единно становище, и второ, за да се оцени доколко се разминават становищата на отделните експерти. Ако се установи, че са напълно несъвместими един вид случайни, тогава не можем да ползваме резултатите от експертната оценка. А ако се установи, че основната група от експерти стига до някакво общо становище, близки са им заключенията, но има няколко с отличаващи се становища, тогава да може допълнително да се разгледат тези гранични становища от всички експерти и да се прецени дали аргументите на тези хора дават нещо допълнително, за което другите не са се сетили, или просто те не са достатъчно запознати с материята. Та виждате вариантите. При третия вариант пак се прилага някаква статистическа обработка на данните, на резултатите от експертите. С експертна оценка могат да се решават най-различни задачи. Едната задача е подреждане, по важност, примерно. Ако трябва да се вземат някакви мерки, примерно, експертно може да се каже кои са най-важните, кои са по-малко важните или кои са най-ефективните и така ограничените ресурси да се концентрират върху най-важните или най-ефективните мерки. Друга задача, която може да се решава експертно, пак някаква качествена оценка, това е класификация, при което определени събития се категоризират на база на някакви критерии. Примерно, може категорията опасност да бъде дадена експертно. На предишната лекция, с част от това си на предишното упражнение, с другата част на днешното упражнение, видяхте, че при анализ на риска за определен сценарий трябва да се посочи какви са последствията, каква категория са, примерно, катастрофални, опасни, тежки, леки, незначителни. Или ако искаме да категоризираме происшествия, дали става дума за проблем на летището или загуба на управляемост или външни фактори, каквито категории сме установили, каквато номенклатура ползваме, обикновено някой трябва да каже за какво става дума. Дори да кажем дали става дума за авиационно происшествие или инцидент, пак някой трябва да го направи. Дали става дума за човешка грешка, какъв тип човешка грешка, има най-различни категории, всичко това иска експертна оценка. И някаква обработка, евентуално ако имаме повече експерти. Тъй като мненията на експертите също са до определена степен
случайни вариации около истинската стойност. И третия тип задачи, това са някакви числени оценки. Когато искаме, примерно, да определим условни вероятности, честоти на някакви събития и подобни. Тоест, ако искаме да заменим статистическите оценки на някакъв параметър с експертни, в случая определяме някакви числа. И имаме различни методи за експертна оценка. Имаме метод на сравняване по двойки, метод на ранкова корелация, метод на средните балови оценки и други. Като някои от методиките за обработка на експертни мнения могат да бъдат доста сложни. Ние ще дадем пример с определяне на средни балови оценки на упражненията и с пресмятане на коефициент на съгласуваност. Тоест, коефициента на съгласуваност ни дава някаква оценка, доколко мненията на експертите се съгласуват или не се разминават. И тук ще дадем един пример за експертна оценка, като на упражненията ще разгледаме други малко по-сложни алгоритми за обработка на експертни мнения. Ето, виждате горе-долу как се процедира. Искаме да определим в случая вероятностите на различни хипотези при разследване на авиационно происшествие. Тоест имаме някакво происшествие, имаме някакви информация, някакви наблюдения за откази, за повреди, следи, къде ли не по полето, където е станало събитието. Имаме различни хипотези. Примерно виждате тук изброени 6 хипотези за откази в случая за технически проблеми или откази на различни части от системата за управление. Отказ на лагери на кормила, отказ на натоварващ механизъм, отказ във въжетата на управлението, примерно това може да бъде заклинване на въже или скъсване. В случая няма значение, нали, какви са конкретните хипотези. И на членовете на комисията, на експертите се предлага да определят вероятните причини. Т.е. да кажат каква е вероятността или условната вероятност на всяка една такава хипотеза. При условие, че вече знаем, че е настъпило происшествие. И ето примерната методика. Всеки експерт трябва да даде бал от 0 до 100 за всяка една хипотеза, нали, която характеризира колко е вероятна съответната причина. 0 не е възможна. Нали, не е възможно по такава причина да възникне происшествието, и 100, да кажем, означава, че е сигурен, че происшествието е поради тази причина. И с A и G се означава индекса И го ползваме за номер на хипотезата, индекса G ни е номера на експерта. И се прави една табличка, по редове са ни експертите, примерно в случая имаме M експерта, по колонки са ни хипотезите. Имаме
n хипотези. В случая бяха 5. И за всяка хипотеза, всеки експерт ни дава своята балова оценка. В случая от 0 до 100. Или това е един вид вероятност. Нали? Колко според него е вероятно да имаме съответната хипотеза. Но то не е вероятност, тъй като не се събира до 100. Тоест е някаква оценка. И за всяка хипотеза се пресмята средна оценка. Тоест сумират се оценките, виждате, че тук индекса е G, т.е. оценките на всички експерти се сумират и делим на броя на експертите. Т.е. тук виждате, сумираме тези стойности, делим ги на n и получаваме за първата хипотеза средната оценка. Аналогично за втората хипотеза и аналогично за n-тата хипотеза. Получаваме средна оценка. И за да ги нормираме и да ги превърнем тези оценки към вероятности, какво трябва да направим? Тъй като това са всички възможни хипотези, сумата от вероятностите за различните хипотези трябва да е единица. Това е един вид някакво нормиране, за да може оценките да добият тази форма. И това става чрез тази проста формула. Делиме средната оценка върху сумата от всички оценки. И с тази манипулация постигаме това желано свойство, оценките да се сумират до единица. И тук вече ще имаме някакви оценки на условните вероятности за всяка една хипотеза. И ако ги сумираме, ще получим единици, т.е. това, което искаме. Друга задача при експертната оценка е да оценим доколко мненията на тези експерти се съгласуват. Тъй като ако се окаже, че ако напишем едни случайни числа в тази табличка и се получи същото съгласуване, тогава не е много добре тези резултати, които сме получили, да ги ползваме за някакви изводи. Където е някакви допълнителни формули се прилагат. Добре, това беше за експертната оценка. Пак се намират се експерти. Особено трудно е качествената част, т.е. да им се формулира проблем, който е подходящ за експертна оценка. И след това вече обработката на информацията при множество експерти става на база на някаква методика. Търси се съответната методика за конкретния проблем, четат се статии, книги и след като се намери методиката, тя се прилага. Както в случая показахме за конкретна оценка за определяне на вероятности на различни хипотези. Това беше за днешната лекция. Определяне на условната вероятност за авиационни происшествия или за някакви други събития. Това е еквивалентно на определяне на опасността на отказите или на грешките, тъй като колкото е по-голяма условната вероятност за неблагоприятен изход, може да приемем, че толкова по-опасно е събитието. Дори може да се сложат такива количествени еквиваленти, т.е.
опасен отказ или опасно събитие съответства на такова събитие, при което вероятността да възникне происшествие, да кажем 10 на минус трета. Не толкова опасно, примерно незначително събитие, да кажем такова, което вероятността вследствие на него да възникне авиационно происшествие, да кажем 10 на минус 7. Тези също са регламентирани нормативно. Мисля, че в една табличка ги имаше някъде. В случая давам стойности на слуг. Така, въпроси по днешната лекция и съответно по статистическата оценка и пресмятането на доверителни интервали и по експертната оценка. Имате ли въпроси? Не, нямаме въпроси. Аз имам въпрос, но е свързан с провеждането на упражнения, защото изпуснахме миналата седмица 66-та група. Да, днеска има два варианта. Единият да се включите в упражнението, което е от колко беше? От 11:30 с групата, която от 11. Чакайте, днеска как беше? Тоест днеска има две упражнения до обяд и едно евентуално късния след обяд. Тоест има вариант групата, която миналата седмица не го провеждахме, да го проведеме късния след обяд, а който иска може да се включи с някоя от другите групи. Тоест в 11. Чакайте, как се падаха днес? Само да видим календара. Ще се обърка. От 11:30 днес има, да. Аха, да. Значи днеска са редовните групи, които имат от 11:30 и от 4 без 15. И евентуално утре тези, които миналия четвъртък нямаха, могат да имат. А някой, ако от тези, които нямаха миналия четвъртък, му е по-удобно днеска да се включи с упражненията, може да дойде в 11:30 или в 4 без 15. Добре, благодаря ви. Това отговаря ли на въпрос? Да. Ако предпочитате, значи трите варианта са възможни. Утре ще имат вчерашното, т.е. от миналата седмица упражнението. И друго да ви кажа, следващата седмица няма да имаме упражнение с нито една група. Тъй като има семинар по безопасност, на който мисля да ходя, т.е. симпозиум. И затова всичките упражнения от другата група ще се преместят в седмицата, която е по другата група, на куп. При дистанционното упражнение това няма особена разлика, тъй като интерактивният елемент, където всички могат да се изявят, не можем да го реализираме, така че не би трябвало да е проблем това разместване. Но аз ще ви го кажа и другата седмица по време на лекцията и в крайна сметка, който дойде и види, че няма упражнение, да знае, че е изместено. И ако ви се засича с някаква друга дисциплина, трябва да кажете, да мога да го мисля как да ви разпределя. Добре, това е за днеска, т.е. за лекцията. Които идват по-късно, ще се видим, с които не, другата седмица. И приятни занимания, каквото се занимавате. Благодарим. Хубав ден. Хубав ден.